Сега отиваме към Сливен. Причината криминалистът Марио Георгиев от областната дирекция на МВР получи отличието полицай на годината. Той бе отличен за работата му по разкриването на база с канабис, разположена на територия от 5 декара. Базата представлява огромна подземна конструкция, в която се влиза през бракуван микробус. На метри под земята се намират оранжерии за отглеждане на промишлени количества канабис. В новините тогава показахме и огромните също подземни сушилни за канабис, за които електричеството идва от вкопан в земята огромен генератор. За разкритието и отличието на криминална полиция в Сливен подробностите сега от Жоро Манев. Жоро, здравей! Здравейте, Сливен. И да, не случайно много пъти споменахме думата огромен, поне лично аз за първи път виждам такова инженерно съоръжение. Към него ще се върнем след минути, първо и към носителят на голямата награда, Марио Георгиев. Как се чувствате? Какво за вас е притежанието, номинирането и в крайна сметка получаването на наградата полицай на годината за цялата държава? Ами, специално за мен и за моя екип, с който постигнахме това, е едно голямо удовлетворение, една голяма признателност както от ръководството на областната дирекция, така и от ръководството на МВР, политическото и професионалното. Чувстваме се горди и продължаваме да работим напред. Така, предстои разказа, между другото, за тази нарколаборатория, наркозавод, буквално за марихуана. Старши комисар Величков, това е наградата полицай на годината. Определено с гордост се носите, защото това е екипна работа, доколкото разбирам. Да, аз също искам да благодаря на ръководството на МВР, че даде тази висока оценка на областната дирекция Сливен. Това е приз лично за господин Марио Георгиев, но това е плод на добрата колективна работа на оперативната структура в областната дирекция на МВР. Наистина е една лаборатория по мащаби, може би, на Балканския полуостров едва ли ще съществува, с много добра организирана структура, с много добра организация. Тъй, че наистина съм доволен и признателен за това, което се даде като оценка на нашата дирекция. Сега и към така въпросът за разкриването на този случай. Трудно е да обясним, може би сега зрителите ни виждат част от тази нарколаборатория. Тя е вкопана на метри в земята. Като инженерно съоръжение, тя е така меко казано впечатляваща. Как стигнахте обаче до нея? Като съоръжение наистина е впечатляваща. До нея стигнахме чрез много бягане, чрез много оперативна работа, чрез много дебнене, изчакване, както се казва, за да може да се събере голяма част от престъпната група, която ръководи, изгражда и се грижи за растенията в тая лаборатория. И с много желание. Тя се намира в отдалечено от населени места, място, парцел, захранва се със собствено електричество. Т.е. обичайните неща, по които може да се залови подобно огромно съоръжение, не са били на лице. Бяха изолирани тези неща, имаха си собствен агрегат, изобщо не ползваха външни консумативи на ел-енергия специално. Имаха си изградени и водоисточници, с които се добиваха вода. И наистина беше много трудна и много продължителна работа, близо 4 месеца. Това колко е производството от нея, буквално може да захрани не само България, но и Балканите с тази нелегална продукция. Абсолютно може, освен България, да се изнася и в страни от извън България. Комисар Величко, вие бяхте така тогава, Борислав Сграфов беше присъстваше на тази операция. Меко казано, всички ви бяха така с огромно очудване как е било направено това съоръжение. Какъв е и вашия коментар? През един наистина разбит бракуван микробус се влиза на метри под земята, където се оказва, че има завод. Точно това искам да кажа, че наистина това е една организирана престъпна група с строго изградена иерархия. Всеки един знае собствените си задачи. Не допускат външни лица, които да могат да спомогнат, нали, за евентуален провал на тази група. Тъй като ако има външно лице, те винаги могат да бъдат пробитите, да се каже. И както спомена и колегата, това е догодишно наблюдение, оперативно майсторство за разкриване. Наистина и са вложени много средства, може би по неофициални данни, над 2 милиона са вложени в съоръжения, които се намират под земята. Вие сами се убедихте и видяхте за какво иде въпрос, колко помещения са изградени и каква техника се използва за отглеждането на марихуаната. И за разкриването на този случай, съвсем нормално, по-скоро искам да кажем, ето това е наградата. Полицаят на годината се намира в Сливен, а благодарностите са за целият екип, който е успял да прекъсне работата на тази огромна лаборатория за производство на марихуана край Сливен. Благодарим ти, Жоро. Доста впечатляващи бяха кадрите, които се въртяха на екрана, докато разговаряше със своите събеседници. Наистина невиждано като завод, абсолютен завод за марихуана. Сега обаче, уважаеми зрители, спираме с тази тема до тук. Благодарим на Георги Манев за включването и се връщаме в кулоарите на парламента.